Ние продължаваме да следим вече трети ден ситуацията във Валенсия след опустошителните наводнения. Десетки все още остават в неизвестност. Властите са потвърдили смъртта на над 200 души. Включваме сега на живо от Валенсия Мариета Иванова, която живее там. Здравейте! Здравейте! Добро утро на всички! Добро утро, госпожо Иванова! Изглеждате в безопасност. Как сте вие и къде се намирате? Да, така е. Безопасно съм. На голям късмет имах да съм си вкъщи и да преживея от вкъщи това бедствие. А в момента къде ви откриваме? Живея в Бенетусер, едно от селата много близо до Валенсия, на 5 км, което е сред най-засегнатите. Какви бяха щетите за вас, за вашите близки? Бяхте ли в опасност в първите часове от бурята? Беше ми някакси на шега, когато водата я гледах от прозореца ми, идваше вода, която беше малко и никой не знаеше какво се случва. Много късно пуснаха алармите, пуснаха предупрежденията. Когато водата стана вече около метър, когато вече колите не можеха да се задържат, тогава пристигнаха и съобщенията. За колко часа забавяне говорите? Някъде в медийното пространство ставаше въпрос за 12 часа забавяне в предупреждението от властите. Ами ако беше преди 12 часа, преди това, може би хората всъщност се съобразяват с всякакви съобщения, с всякакви предупреждения, с съвети на управляващите. Ако преди 12 часа се беше съобщило, че ще има такива наводнения, нямаше в момента да говорим за жертви, нямаше да говорим за това стечение на обстоятелствата. А какви са щетите за вас, ваши близки и изобщо за селото, в което живеете? Ами в селото щетите са огромни. Колите, никой няма кола, която да е здрава. Хората, които живеят в партерни етажи, всичко е наводнено, водата стигна 2 метра. С много кал, много хора са в неизвестност. Аз с две всички групи, ние сме три села тук свързани. Следя групите, много хора са в неизвестност. Точно до нас има един тунел, който все още не е обезводнен, въпреки че са тук и армията. Но казват, че е невъзможно да бъде отводнен, там се очаква, това се говори. И аз съм склонна да вярвам, защото моята улица отива точно на там, че има много жертви. А постъпи информация за проблеми с електричеството на места, дори с доставката за храна, вода. Вие как си ги осигурявате? При нас вече е покрито. Тези нужди са покрити. Тока в някои части го спират и пускат, водата по същия начин, но по улиците вече влязоха доброволците, които аз виждам и във Фейсбук, че върви едно хубаво видео, което да, така е. Дойдоха вчера много доброволци, осигуряват ни вода и храна, но селата по-отдалечени от нас на около 30 км все още са блокирани. До там все още не се е стигнало. А какви са обясненията на държавата? Понеже се опитваме през цялото време да правим аналогии и с България, тъй като и тук не са рядкост понякога наводненията. Какво е обяснението на държавата? Какви са основните причини да се стигне до това бедствие? Ами това е така наречената дана. В момента и тук върви спор в държавата, опозиция и управляващи. Дали се е реагирало на адекватно, дали няма забавяне. Управляващите естествено казват, че това е природна стихия. Никой не може да я управлява. Да, но хората споделяме, че би могло да се направи
повече. Би могло да се предупреди. Защо не се предупреди? Или това вече се дебатира в момента? А предвид мащабите на щетите, можем ли да говорим за незаконно строителство, за което става въпрос при подобни ситуации доста често? Не. Тук нещата са доста по-регулирани. За незаконно строителство не става дума, обаче поддръжката на сухите, така наречени сухи реки, коритата, които по принцип са сухи, поддръжката им също влиза в едно от обясненията, че няма поддръжка и за това това е спомогнало. Също откъсването на мостовете и тези всички тези наводнения. Предполагам, следите и местните медии. Имате ли информация от синоптичните служби за това какво време ви очаква? Има ли опасност да се влуши отново? Продължаваме да сме червен код, обаче в момента опасността се измества на север от Валенсия, в други населени места. При нас го дават спокойно. Аз реално не съм много спокойна, но нека се доверим. Не можем да направим нещо. Урока е научен с закъснение, но трябва да вярваме. Надяваме се, че урока е научен. Благодарим ви много за това включване, госпожо Иванова, и ви желаем бързо възстановяване след щетите от този порой. Благодаря и на вас. Дано всичко се оправи по-бързо и да не се повтаря. Да, и да се нормализира по-бързо живота. Благодарим ви. Марията Иванова от Валенсия, наша сънародничка. Надяваме се, наистина всички наши сънародници да са в безопасност вече, пък и целият испански народ.